С тази карта, която представлява само една от мерките, които предвиждаме и от мероприятията за подкрепа на донорството, искаме да предизвикаме дискусия в обществото, дискусия в семейството, дискусия в училищата, висшите учебни заведения и всички други общности, за да помогнем на хиляди хора, които имат нужда от втори шанс за живот. В България се правят най-модерни операции, трансплантации. Имаме прекрасни хирурзи. Някои говорят, че от предразсъдъци донорството не е изобщо развито в България. Аз бих го поставил въпроса по друг начин. Успешна донорска кампания или операция, част от тебе продължава да живее. Не само спасява живот, но и част от тебе продължава да живее. Какъв е проблема с предразсъдъците?